свят, където всички детски мънички ръчички носят спомени горчиви и превръщат ги в красиви. Има място, от което черпи сила смях детето, там където го обичат и дори да е различно, позволете му да знае любовта сега каква е. Обикни това дете, помогни му да мечтае. Дайте му искра надежда, топла дума, стръкче нежност. Вижте кроткия му поглед, трябва ли да ни говори? Помогни му да общува, своите мисли да рисува. Обикни това дете, нека обича сънува. Позволете му да знае любовта сега каква е. Обикни това дете, помогни му да мечтае. В периода на тази голяма трансформация почти всички членове на българското общество изпитват нужда от много неща. Не бих искал обаче техните рецептори в тези дни да останат глухи за трагедиите на хората, които по най-тежък начин възприемат българската реформа. Става въпрос за сираците, става въпрос за децата с физически увреждания. Ето защо на мен ми се струва, че тези деца не трябва да остават скрити, не трябва да бъдат извън вниманието на българското общество. Аз съм убеден, че в България все още има милосърдни и добри хора, които независимо от собствения си недоимък ще подадат ръка на такива деца. Аз съм убеден, че най-напред българското общество трябва да знае за това, че тези деца ги има, че те са около нас, че те са нашите деца, децата на България. И след това трябва да намери сили самото общество да помогне на тези деца колкото може в този момент, защото точно сега те се нуждаят от нашата помощ. Това какво е като форма? Топка. Топче. А можеш ли да определиш какъв цвят е това топче? Къде да го пусна? В моята ръка. Къде е моята ръка? Не. Виж. Да го пусна в ръка. на една кутийка. А това? Още едно топче. Колко топчета стана? Ти. Две бе. Нали във всяка ръка имаш по едно топче? Айде да погледнеш кое топче е по-голямо. Опитай се да разбереш. Това е ли по-голямо? Да. А кое е по-тъмно като цвет? Ти не си ги погледна. Опитай се да ги погледнеш. Дай ми го в ръката. А сега това, което ти давам, какво е? Какво? И то ли е топче? А сега кое е по-голямо от двете топчета? Това. Кое е това? И двете са еднакво големи. Браво. Дай да видим сега, дай ми това. Опа. Много е важно на тези деца да им се осигури нормален микроклимат. Много е важно тези деца да живеят, да се учат и да бъдат близко до своите родители. Много е важно към тези деца да се отнасяме с необходимата взискателност, така както се отнасяме и към останалите деца, които нямат специфични проблеми. Но най-важното от всичко, според мен, това е любовта, с която трябва да ги обграждаме. Сигурна съм, че тая любов последствие ще не се върне с лихвите. Поставили сме началото на интегрирана на служба за обучение на интегрирани деца. Имаме 28 деца, които са контингент за нашето училище по зрение, но те учат в масово училище. Имаме 2 деца, които са абсолютно слепи, които вече учат
в масово училище. Преди доста години вече видях едно сляпо момиче на улицата. Беше красива някакси в своята самота и прибирайки се към къщи след това се роди една мелодия, която по-късно прерасна в песента "Сляпо момиче". Тази мелодия бях я забравил за известно време, както бях забравил и това момиче, но по телевизията дадоха един шедьовър "Светлините на града" на Чарли Чаплин и тогава написах и текста. Фактически това бяха двете причини да направя тази песен. Осъзнавайки, че слепите хора са хора като нас, може би доста по-сетивни в много отношения. Това, че са незрящи, не означава, че трябва по някакъв начин да ги чувстваме различни от нас. Или те да се чувстват, може би, различни от нас. Има свят, където всички детски мънички ръчички носят спомени горчиви и превръщат ги в красиви. Има място, от което черпи сила смях детето, там където